Този поздрав е специјален, оригинален од Росита Ланеца, за неговите душмани. Гледат Роси отстрани, а на него живота оште појако му врви. Ах, пари, пари имам, огаждам си. На Роси колко му завиждам, На него оште појако му врви. Сега за всичките ми душмани Огън да ви гори, ще има да ме гледате по утупи, по ФНТВ. Ах, Пари има Роси, огажда си, ама колкото му завиждат, оште појако му врви. Ходя само в студентски град, там всички знаят, че Роси е тарикат. Так, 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 тарикат, най-богат. да ми ядат курвите, кондомите и да ми плащат вноските, Сметките, всички знаят, че съм тарикат. най-богат. Ей! И Роси казва, без душмани не е интересно. И на Роси телефона Не спира да звъни, търсят го вашите верни жени. ако се наложи, ще ги вземе, ще ви взема жените. Малко да ги ползвам, Да ми плащат сметките и вноските. И Роси, и Таланеца казва, че всички душмани ще